Благодаря ти. Благодаря ти. Ето го късмета. Това е нашия късмет на България. Тези малки дечица, които трябва да живеят по-щастливо от нас, но за да стане това, ние трябва да се борим. Не трябва да ги оставяме сами по пътя към по-доброто и към утрешния ден. Мъжът на 50 под текст на старозагорския поет Таня Клисуров. Но аз искам за тази песен да поканя мои колеги, ако в момента, логично е, се възприемам като певец, като музикант. Тук е група Епизод, които каня на сцената. Също така Буги Барабата от Бараби Булс Бенд, Мишо Йончев, Васил Найденов. Заповядайте, Васко. Елате всички. За Васил това е абсолютно непозната песен. С някои от хората, които поканих тук на сцената, направиха малка репетиция преди концерта, но аз за всеки случай ви раздадох и листове с текста на припева. Искам да поканя и едни пораснали момчета, с които дълги години заедно се веселяхме неизменно с китара, събирахме се за танцуваме и за да пееме. Александър Александров, Сашо, Първи коридор, Петър Мазов, Иван Озунов, Чон от Кукери. Елате тук, момчета. На някои косите са им повредели, обаче в сърцата си те са млади. Те са по на 15-16 години и такива ще си умрат. Една песен за всички клонящи, навършили или прескачащи тази възраст, но запазили сърцата си млади. Мъжът на 50! Мъжът на 50 без страх разбира, че повечето път е извървян, че вече е в последната квартира на този свой живот не пиян. От виното на млади обещания, а трезвен и понякога суров, не бърка мимолетните желания, седничката, съдбовната любов. Мъжът на 50 е стара служба, изял си е войнишката чорба и вече опит чужд не му е нужен да разбере, че всичко е борба. Мъжът на 50 по-нараниме, обидата преглъща трудно той и не прежалва лесно чест и име, не прави често в пътя си завой. Недоверчив е към прибързаната слава, страни от амбициозния глупак. Той няма време вече да прощава, да се разделя и да почва пак. Мъжът на 50 е стара служба, изял си е войнишката чорба и вече опит чужд не му е нужен да разбере, че всичко е борба, че хляб и свобода и идеали не се постигат с кротост и покой. Мъжът на 50 не чака жалост, а безпощадност от живота свой.
безпощадност от живота свой. А безпощадност от живота свой. Благодаря ви. Благодаря ти много. Сега е и мигът да извикаме виновника за този концерт, защото ако не беше Стефан Димитров, този концерт и тези песни нямаше да ги има. Стефан Димитров!